Спорт в обектива продължава след рекламите. Темата днес бе волейбол, тъй като този спорт бе първи у нас отборен, който реши да прекрати сезона, да обяви шампион заради трудното положение, в което се намира страната ни. Нефтохимик е новия шампион при мъжете, новия стар шампион, а при жените Марица Пловдив, който бе безапелационен лидер след изиграването на срещите до този момент, също бе обявен за победител и получи титлата на България. Ние сега се свързахме с президента на Народната федерация по волейбол, господин Любомир Ганев, който да ни разясни мотивите на федерацията, заради които бяха обявени шампионите в България и при мъжете, и при жените, и всички решения от провели се днес онлайн разговор с членовете на федерацията и решенията, които бяха взети. Господин Ганев, здравейте, добър ден! Здравейте на всички! Как сте? Първо, тъй като това е най-важният въпрос в тази трудна ситуация. Надявам се да сте здрав и да нямате проблеми. О, да, много добре съм. Спазвам карантината усърдно. Затова днеска проведахме първото заседание така с виртуална конферентна връзка, което мога да кажа, че мина много добре. На мене ми се отразява много добре карантината, така че мога да продължа. Аз съм се настроил до 15 май. Така че надявам се да стане и по-скоро, но поне до 15 май психологически съм се настроил. Като биш волейболист, сте свикнали, предполагам, да сте постоянно в движение, но казвате, че сте се приспособили добре. Така е, наистина, но пак повтарям, тъй мисля, че такава ситуация не сме имали никога. Така че нормално човек да се съобразява с препоръките на щаба, с всичко, което правят от правителство, така че да мине колкото се може с по-малко щети. Добре, да преминем към решенията от днес. Казахте електронно събрание на федерацията. Как бяха взети тези решения и какви са обосновките за това вече да имаме шампиони при мъжете и при жените? На първото събрание, което беше с видеоконферентна връзка, събрахме се близо 20 члена на управителния съвет. Естествено, по дневния ред започнахме да гласуваме напа на точки. Знаете, че имаше два варианта на практика. Бяха три, но третия не беше предпочетен от никой. Взехме мнението на всички клубове, участници в Суперлигата. Всички си бяха дали становищата предварително. И затова с голямо мнозинство взимахме решение шампионата да приключи, като да бъдат обявени за шампиони отборите, които са първи в момента в класирането. Това са Нефтохимик при мъжете и Марица при жените. Съответно, да могат тези отбори да имат възможност да играят есента в шампионска лига. В отборът на Хебър Пазарджик при мъжете и Левски при жените да играят за купата на ЦЕФА. Всички останали три мъжки отбора, които са последващи в класирането, да могат да играят за Чалендж купата на ЦЕФ. Така че с това взимахме решение да прекратим шампионата. Направи го нарочно, чаках максимално крайния срок. Исках да бъде последния ден на март, за да не би да се окаже, че ако вземем решение да прекратим шампионата, след това клубовете да имат още договори с състезатели, които трябва да изпълняват. Така че изчаках максимално много. Всички чакахме максимално много да видим първо какви са индикациите от щаба, дали до кога ще продължи това нещо и съответно да направим така, че да не влизаме в друг месец, за който ментално да се дължат възнаграждения на състезатели и така нататък. При жените едва ли е имало друг вариант, освен Марица да е шампион, тъй като знаем за актива на пловдивчанки, но при мъжете беше доста оспорвано първенството. Имаше ли някой отбор, който да бъде против това решение? Отбори не мога да ви кажа. Отбори, да, имаше два отбора, които бяха предложили различен вариант, но от членовете на управителния съвет, трима или четирима от членовете бяха против или въздържали се, просто да бъде излъчен шампион. Иначе всички бяха единодушни, че шампионата трябва да прекрати. Тук дилемата беше дали да обявяваме шампиони или да кажем, че годината приключват на първо место, но не са шампиони. Но накрая надделя мнението на большинството, че е желателно да има шампион и той да бъде обявен и затова ги обявихме. Имаше ли вариант да изчакате още малко време? Казахте, че максимално сте проявили търпение, докато видите как се развива обстановката в България. Можеше ли да това време да се увеличи? Не, нямаше никакъв смисъл, тъй като знаете, състезателите вече
повече от 15 дена абсолютно никаква. А такова със сигурност поне до 15 април, както знаете, оставям под карантина. Аз лично моето мнение, че продължим до 15 май, но нека да ме опровергае. Бъдеще да ме опровергае, да свърши и по-рано. Така че абсолютно нямаше никакъв смисъл да се чака, защото след това дори и да приключи тази карантина по-рано, тези създатели трябва да почнат да тренират. Съответно, всички договорите им изтичат най-късно през април месец. Нали? Така че мисля, че всички се обединихме и болшинството взима това решение да приключим този шампионат така както е. Има ли някои отбори от Суперлигата, било то и при мъжете, и при жените, който е в затруднено финансово положение? Знаем икономически как тази пандемия ще навреди на отборите, но някои от отборите оплакали се пред вас, че му е трудно, особено сега, когато може би някои играчи ще останат и на улицата, когато се прекрати първенството? За това не сме говорили още с отборите, но заради това точката, която беше за вземане на ред за сърдоме, и ще направим предложение до ще пуснем едно писмо до абсолютно всички клубове от Суперлигата, от Висша лига, да се изпратят предложение за вида на шампионата в следващата година, за формулата и съответно едно предвиждане те на какви финанси ще решат, за да не се окаже така, че не искаме да има Суперлига от 12 или 14 отбора, пък то да няма дори и за 10. Нали, така че ще изчакаме всички клубове да се направят тяхното предложение с предварителен разчет на това, кой какви финанси ще може да разполага, за да не се окаже така, че един отбор ти си го пуснал да играе в Суперлигата, той няма да може да се справи. Взехте ли пример от някоя друга европейска държава, която приключи първенствата заради коронавируса? Видяхме, че в Русия ситуацията е може би сходна, тъй като Пламен Константинов бе обявен за шампион с неговия Локомотив предсрочно. Това ли бе една от държавите, в която се уповавахте като пример? Не, уповавахме се буквално на наше решение. В една сметка там бяхме. Затова сме 20 няколко човека, точно да вземем такива решения. Точно когато са нужни, мисля, че сега всички отбори очакваха от нас да излезем с едно становище, какво да се прави, да се плащат ли заплати още, да продължават създателите да тренират. Някои от националните състезатели, чуждестранните национални състезатели, в случая на Монтана, те са си вече по държавите, така че със сигурност нямаше да има възможност. И просто ние събрахме се и всички заедно решихме, че това е по правилния вариант. Да преминем към една друга тема, която се появи в последните дни. Националният отбор със сигурност е отворена страница във всеки един момент и за федерацията. Има ли новина около търсенето на нов национален селекционер при мъжете? Появиха се информации, че отново Силвано Пранди може да поема отбора, че има, дори сам той признава пред италиански медии, че сам е постигнал договорка с вас за това нещо. Значи, днес една от точките създадахме нова временна тренерска комисия. Повтарям временна, тъй като щом като не е записано в устава, нали, трябва да създадем временна. Със сигурност моето мнение е тази комисия да остане да бъде вписана в нашия устав за бъдеще, така че да стане и постоянна комисия. Създадахме тренерска комисия с председател Людмил Найденов, която да предложи за абсолютно всички отбори, нали, при подрастващи и съответно при мъжете. При жените изключваме казус, защото там имаме договор с действен договор с Иван Петков. Нали, тя е комисия, която да отсее всички предложения и да предложи на управителния съвет различни кандидатури за всички, за всички възрасти, включително и за мъжете. Аз лично имам мое предпочитание и мое виждане, но пак повтарям, ще го споделя пред управителния съвет, когато му дойде време да решаваме. Сега вече избрахме председателя на тази комисия, както казах, Людмил Найденов. Нека той до две седмици горе-долу да се предложат членове на тази комисия, да утвърдим членовете и да започне тази комисия наистина да работи, да даде мотивирано предложение, нали, кои интериори предлагат, за кои гарнитури, какви са плюсовите, какви са минусите, за да може управителния съвет наистина да вземе едно, така да се каже, обосновано решение. До кога е срока това да се случи? Кога дочакваме вече България да има национален селекционер? Не, вижте, към момента знаете, че всички международни мачове са отложени най-рано до август месец, поне до тогава няма абсолютно нищо. Нали, така че за сега изчакваме, нямаме толкова бърза работа. Пак повтарям, за мен беше по-важно да създадем, да изберем председателите на комисиите, да създадем комисиите, които да почнат да работят, нали, за да може да се види техния резултат.
Добре, няма как да не ви попитам и за решението Олимпийските игри да бъдат отложени с една година. Правилно ли е то, като човек, който е с едно от най-големите имена в българския спорт изобщо? Вижте, в случая с тази извънредна ситуация, която е буквално в цял свят, нали, знаете, че над 50% от населението на Земята в момента живее под карантина, нали, мисля, че това е най-правилното решение. Логично беше да бъде отложено. Съзнаете, че много хора се притесняваха. Имаше вече индикации, че най-или две държави няма да пратят спортисти, дори да подмине тази пандемия. Така че ми маха наистина тежко, но правилно решение. Ще ви върна отново на вътрешното първенство. Има ли вариант новия сезон да бъде отложен заради ситуацията в България или се надявате до тогава всичко да е отминало и отборите да започнат нормална подготовка за новия сезон? Не мисля това да стане. Със сигурност новия сезон ще започне. Може би трябва да видим кога. Трябва да се съобразим с какъв ще бъде въобще дали ще има международен календар на това лято. Ще бъде към края на лятото. Съответно, знаят да видим кога ще започнем международния календар от следващата година и така да направим нашия шампионат, че ако знаем, че година трябва да свършим април и да почнем примерно октомври, така да се съобразим, така да направим шампионата, че да има възможност всички отбори да се изиграят мачовете и да се определи да има плейофи, шампиони и така нататък. Съществуваше ли вариант за нулева година, според вас? Не, всички отбори бях категорично против. Нали, в крайна сметка беше играли над 95% от първенството, над 90% от чемпионата беше изигран. Не сме имали въобще, никой не беше предложен нулева година. Мисля, че стана напълно нормално, няма как толкова труд си хвърлил. Нали, в крайна сметка този труд ти си го направил. Нали, независимо, че поради тази извънредна ситуация чемпионата не е приключил, но в крайна сметка ти си се подготвил за него. Със сигурност не е лесно да угодите на всички и накрая всички да бъдат доволни в едно такова решение. Как успяхте да го направите и всъщност всички ли останаха доволни от това? Вижте, аз казах, че за това искам всички решения да бъдат важни решения, да бъдат имани на управителен съвет. За това сме там 20 няколко човека. Нали, всеки да си каже мнението, нали, и в крайна сметка, което мене наделя мълчеството да естествено, че имаш отбори, особено като Хебър, нали, които това не беше добре за тях, защото в крайна сметка те имаха възможност да станат чемпиони тази година. Нали. Но пак повтарям, решението трябва да се вземе, то нямаше как да бъде предвид тази извънредна ситуация, няма как да бъде угодено на всичко, но мисля, че решението, което знахме, беше най-правилното към момента и надявам се, че времето ще го покаже. Господин Ганев, в края на нашия разговор, какво послание бихте отправили към феновете на волейбол, въобще към всички българи, тъй като вие определено сте любимец на всички българи. Какво трябва да правят в тези тежки времена на криза и как да се справят с това положение? Аз първо искам да пожелая на всички да се пазят, да спазват наистина препоръките на щаба, защото са много важни. А на феновете на волейбол искам да пожелая да не купат кораж, защото със сигурност ще е доста възможно и на национално ниво. Добре, благодаря ви, господин Ганев. Пазете се и вие, всичко най-хубаво от нашия екип на Спорт в обектива. Това е Любомир Ганев. Веднага след решението на Българската федерация по волейбол да прекрати шампионатите при мъжете и при жените и да обяви шампионите на страната. Един от клубовете, който се оказа потърпевш от това, бе Хебър Пазарджик. Ето как в техния лагер коментираха взетото решение. Първо да кажа, че съм изненадан от това решение на Българската федерация по волейбол, защото моите очаквания, пък и не само моите, на доста от колегите бяха за това решение да бъде малко разположено по-напред във времето, независимо какво ще да бъде то. Но така един чак бих могъл да кажа, че не само Хебър, а всички клубове сме ощетени от това решение. Първо, защото да вземеш решение, искам първо да видя мотивите. Нали? Не съм все още разбрал мотивите на федерацията за това, за да могат да ги коментирам по-подробно. Но за мен да вземеш такова крайно решение, при положение, че още не е завършил даже и редовният
сезон, имам предвид, не са доиграни всички мачи от първенството, е меко казано странно. И затова искам да чуя мотивите. И тогава вече коментирам по-подобно, но това в никакъв случай според мен не допринася за това ние да сме коректни към всички. И ще кажа веднага защо. Ако аз бях в позицията на фаворит, бих излезнал с публично заявление до всички, че не бих искал да бъда провъзгласяван за служебен шампион. Първо, защото това не е честно към никой, даже и към тези, които са фаворити към този момент в първенството, защото в крайна сметка шампиона на България се излъчва след плейофи, поне така пише във всички правилници и това се знае. Значи, първо, ти ако бъдеш обявен за шампион, аз като човек, който подкрепя и развива този отбор и всички волейболисти, цялото тренерско ръководство, нямаше да имам самочувствие, че сме шампиони, защото ние не сме били никой. За да имаме самочувствие, че сме най-добрите през изтеклия шампионат. И второ, това лишава от възможността всички други отбори да се борят за шампионското място, защото никой не е казал, че шампиони тази година ще станат Лукойл, Хебър или който да било друг. Виждаме какви резултати са получили в първенството. Така че това решение на първо четене на мен ми се струва прибързано и на второ четене ми се струва несправедливо към всички. Но от това, което казахте, бихте ли призовали така колегите ви от Нефтохимик да се откажат от тази титла? А, не, вижте. Аз не мога да призовам никой да прави каквото и да било, защото в крайна сметка те си имат ръководство, те си ги решават тия неща, но тук е въпрос на чест и достоинство. Аз утре, мен ме е жал за тия момчета на Нефтохимик, казвам ви го чест още от сега. Ако това наистина стане факт, тия момчета с по-съм чувствам, ще кажа, че са шампиони на България. Но те се срамуват повече от ръководството. Аз такова нещо не бих допуснал никога за отбор, който аз подкрепям или аз съм обвързан с него. Нали, да станеш служебен шампион на нещо е най-унизителното нещо и всеки човек с чест и достоинство би направил същото. Сега ще ги видим те дали имат чест и достоинство на Нефтохимик. Това решение със сигурност ще окаже влияние върху финансовото състояние на отборите. В отбора на Хебър има ли някакъв проблем и заради пандемията, в която изпаднахме, с договорите на играчите, има ли опасност някой от тях да останат, както се казва, на улицата заради предсрочното прекратяване на шампионата? Хебър, едно от нещата, с които се слави, освен с всички други неща, е това, че той е най-коректният отбор, чисто финансово, спортно-технически ангажименти, които имаме към нашите състезатели. Няма значение, че първенството е приключило, ние си имаме договори с тях и ние ще си изпълним това, което имаме по договор. Хич не ми се иска да си мисля, че едно от решенията или едно от мотивите, в които по-голямата част от отборите се реши сега да бъде прекратен шампионата, е тяхното прикрито нежелание да не плащат на момчетата за тези два месеца. Ако наистина е така, би било много жалко. Мислите ли, че това решение е взето в нечий интерес или просто опит на федерацията да уважи желанието на повечето отбори? Не, това решение според мен е в ничий интерес. Независимо от това. И далечно от мисълта, че федерацията или управителния съвет изпълнява защитава някакви други интереси, освен интересите, в крайна сметка, които трябва да защитават. Те са на волейболните хора и на волейболните клубове в България. Разбира се, че всяко едно решение най-вероятно няма да се хареса на всички и то не е необходимо да се хареса на всички. Но в конкретния случай, когато взимаш решение да прекратиш шампионат, че и то преди да е изтекал редовния сезон и като цяло положение, че имаш 4 месеца напред, с който ти можеш да довършиш този шампионат или 5 даже, защото ние почваме подготовка за нови шампионат и се стартира нови шампионат в края на месец октомври. Нали, да изборим колко месеца има до тогава, дори да имаме 2-3 месеца някакъв критичен период с оглед на ситуацията, която е в момента, ние пак имаме възможност да довършим първенството.
Защото договорите, които са сключени с момчетата, те са за месеци, а не за календарна година. Тоест, ако приемем, че тези два месеца, които ние в момента няма да се състезаваме, може да са следващите два, примерно юни или юли. Така че има много други варианти, но така или иначе най-вероятно искам да им чуя мотивите, с какви мотиви точно вземат това решение. И нека погледнем европейска практика. Нито до сега една волейболна федерация в Европа, в което не е приключил поне редовния сезон, не са взели решение за обявяване на служебен шампион. Това бе всичко от Спорт в обектива за днес. От цели екип, приятна вечер и се пазете!